Не. Мнението за среща първо. Тежък терен. Приличен матч за нашия отбор, който съм доволен от първото по време и от второто без пропуските, които направихме. И това ще наблегнем на това в тази седмица, която... Това е за матч. Добро включване на Симон Ганчев. Да, но по принцип всички, които тренират, са готови да се включат и когато им се даде шанс да го използват. Нормално. Контузията на Димов, знаем ли това е? Да. Само не знаем до каква степен е разтегнато и дали е скъсано заден бедрен мускул. Колко време е извън строя? Това трябва утре, в други ден с доктора. Нали, понеже е прясно още, топло е, той ще каже. Вратаря? Вина за головите? Виж, пред персонални оценки, първо, че е рано да се дават веднага след мача. Второ, те се оставят в кухнята на отбора. Опитваме се, нали, да грешките, които допускат към индивидуалните и отборните, да ги премахваме през седмицата с разговори, с тренировки и така нататък. И правим всичко възможно отбора да изглежда всеки мач по-добре, тъй като аз неведнъж съм казал, че тия момчета имат голям потенциал и това, което показват, още не е върха на тяхните възможности.